6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт за номер 5. Номер 4. Номер 3. Номер 2. Номер 1. 10. 9. 8. 7. Секунди след старта води Коци, следва Миро, на трета позиция е Владо. Иго и Радо. Миро излезе на първа позиция, Владо веднага след него. Има сериозна игра в капитана. 4 минути до края. Владо, леко, Маршал. Миро е на първа позиция. Миро, Коци, Владо. Първият Миро с номер 2, Коци с номер 3 е на втора позиция. Третия е Владо с номер 1. Тиго се върна. Few minutes to drive. Route McCready, route to qualification 5. Миро е първи с номер 2, втори е Коци с номер 3, Владо с номер 1 и 3. Четвърти е Радо, пети е Иго. Коци притеснява сериозно Миро. Коци излезе на първа позиция, следва го Миро. Трети е Владо с номер 1. 2 minutes to drive. Коци е Миро с 13 обиколки, Владо с други 13 обиколки. 2 минути до края. Води Коци с номер 3, следва го Миро с номер 2 и Владо с номер 1. Жидо и Радо отпаднаха от разпреварата, в момента написани само първите трима. Коци прави много добра квалификация. Трети номер е на първа позиция, следва го Миро с номер 2 на втора позиция. Владо е с номер 1 на трета позиция. И тримата са с по 15 обиколки. Коци с номер 3, след него е Миро с номер 2, Владо с 17 обиколка. Коци се завъртя и остана втори. Миро е на първа позиция с номер 2. Имаш време, Коци. На трета позиция с номер 1. Миро се борят за първа позиция. Коци направи страшно изпревара. Той е на първа позиция с номер 3, следва го Миро с номер 2 на втора позиция. Браво с номер 1.
30 seconds to drive. 30 секунди до края. Оказва се, че Миро е на първа позиция, тъй като е стартирал с по-задно, по-късно е стартирал. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Коче, последната обиколка обаче с 400 Коче излезе на първа позиция в последната обиколка. Край на квалификацията. Браво, Коце! Браво! Квалификация. Шампион!